с професор Ангелов, който организира концерт на студентите в галерия Униар, където изсвирих Шопен, а изсвирих също така Лист етюд номер 6 от Паганини, който беше изключително предизвикателство за мен и успях да го изсвиря много добре, който преодолях себе си трудностите, които имах като технически и психологически момент в моето развитие, за което съм много щастлива. На другия ден всъщност участвах в Пловдив. Бях поканена от професор Велислава Карагенова на нейн концерт. Там изсвирих мазурки на Шопен и заедно с моята майка и преподавател свирихме Мария Меленър Бърнстейн от Уестенска история. Беше много забавно да свира с нея. Много хубаво нещо, което с друг човек трудно би могъл да преживее. Много хубаво е с среднина, когато свириш, защото се усещаш много близко и знаеш какво може той да направи. Моята майка се казва Силвия Михова и тя преподава в музикалното училище в Плевен. Преподава съпровод, който съпровод не е само как да свирим с друг музикант, с цигулар, с флейтист, с певец или с друга, а и тя ни учи как да комуникираме и в живота с тези хора, да имаме връзка с тях, която връзка после ни осигурява възможността да свирим наистина изразително и да впечатляваме публиката. Тя ме научи да свиря емоционално, да свиря така, както усещам музиката наистина и да мога да я претворя през себе си, да я предам на публиката. И именно заради това аз съм много благодарна, че ми помага и все още ми помага да намирам себе си в музиката. Музикалното училище в Плевен е изградено в основа на трудолюбие, познание, обучение и вяра. И всъщност моят преподавател Антонета Воденичарова заедно с моята майка и едновременно преподавател съпруга, може би най-много ме научиха в това, че ако сам не си помогнеш на себе си, няма кой друг да ти помогне. Да вярваш в това, което искаш да представиш на публиката и да го представиш по най-добрия начин. А музикалното училище в Плевен изключително много помага за тази възможност да имаш много концерти на училището. Има различни продукции, има различни ден отворените врати. И колкото повече човек има възможност да заявява, толкова повече той свиква с това да влиза пред публика. Има много интересна случка, в която аз трябваше да имам концерт точно в наш български университет. И там втори път трябваше да изфирим мазурките на Шопен. И аз наистина много ги харесвам. Добре ми се получават, но когато професор Ангелов ме слушаше на този концерт специално, аз наистина много се притеснявах, защото той е изключително добър музикант и човек. И аз разбрах най-важното за това да свира Шопен е не да се опитвам да го имитирам или да бъда като него, ами да свира като себе си. Пак с забележките, които той ми дава, с съветите, които имам от него, които там ме е насочил, без да го имитирам, защото имитацията е най-лошото нещо в музиката. И да, притеснявах се много от това, но с времето се преодолявам колкото е възможно и смятам, че ми се получава. Имам различни хобита. Едно от нещо, което съпровожда моя живот още от малка, може би още от както започна да свиря на пиано, а и тази преди това беше тениса, който ми изгради като личност. Също така ми помагаше в това да изкарвам личната енергия, която имах, а тя беше изключително много. Дори и сега продължавам да се тенис. Даже има възможност за кратко време да преподавам в София тенис на корт, което аз бях изключително щастлива, че имам тази възможност, защото се запознавах с различни хора и успях да им помогна. Тенисът е много труден спорт и изисква постоянство и трудолюбие. И точно това постоянство и трудолюбие мисля, че ми помогна и в музиката, защото без тези две неща няма как да има успех.